Здравейте, хора! Сега отново съм замислил нещо на Елеонора. Понеже днес тя ми поръча да я взема котенце от пътя, мисля, че сега ще се получи много добре, ако се вържа. Сега ще звъна по телефона. Преди да отида уж да изнесна котенцето. За да я поизлъжа малко. Да. Пати? Да. Какво коти имаш? Ще заваля... Тук имам 2-3. Някакви малки са. Снимай ли ти ги снимаш? Как да ги снимам? Заваля навънка съм. Къде да ти ги снимам? Да ти ги пращам аз, докато го взема тоже? Ами, трите са малки. Едното е жълто, едното е черно, едното е черно с бяло. Черно. Чисто черно, дето. Много ли са махливи? Не бе, много са чисти такви всяки са. Тя скоро ги родила, тази котка. Ти не ги вземеш? Те са пред блока са, ама заваля и заради и слязох да ти ги взема, защото после няма да мога. Докато стане 5 часа да тръгна. Ко черно искаш, те? Черно. Добре, ай. Белочко ще А? Тъй, ние чух какво ми каза, но сега ще се получи много добре. Черното коте, което аз уж имам пред блока и тя пожела, всъщност ще бъде нещо много интересно. Ето сега ще ви покажа котите за оцветяване. Мисля да го принтирам и да я изненадам много яко. Но сега трябва да намеря подходящо коте, което да е малко и черно. Мисля, че това е прекрасно. Не, няма да е то. Сега ще намерим едно котеви. Вау, много се яки всичките. Мисля, че много ще й харесат. Ето това ще е котенцето. Оп. Стегляме го. Сега ще взем към принтера, за да може да го принтираме. Като това. Котенцето вече излиза. Уау, страхотно, мисля, че ще му се зарадва много. Сега почвам да режа котенцето. Ето го и котенцето, което мисля да я зарадвам. Това е кашона, в който уж ще го занеса. И сега трябва да го опаковам, за да изглежда много истинско. Коти, да стоиш мирно. Да не шаваш много. Бъди послушен. Ето това е бъдещия Томи, който ще ходи при кака си Елеонорка. Вътре съм сложил един картоф, за да си прилича, че има нещо вътре, че е леко така тежичко. Сега трябва да ходим и да разберем какво ще се случи. И така, хора, с новия домашен любимец на Елеонора отиваме към тях. Вау, сега отивам в тях. Маме! Де е Елеонора? Дети мой, ако ме носиш котка, просто загивай. Искам публично да се извиня. Загивай. Ако тук има кошка... Снимай, чакай, дай да снимаме. Аз се снимам. Какво ще снимате? Ако тук има котка, Елеонора се изнася да живее Каза са Томи. Да, вече сме го кръстили, имаме си домашен любимец. Каза Белушко. Вие ли не убивам та? Ти се да живееш у дома. Ето, мамо, котя, айде. Ето, мамо, мамо, котя. Честите, котя. Ето я, мамо, я. Я чуй как мече, тихо. Чуй, мамо, как плаче. Кога да не слушаш? Видя ли как реагира? Въобще аз мисля, че наистина в тази кутия има жива котка и просто ще да умра. Ето, и картоф има. Защото се една коти вътре. Един картоф. Ето го котито, мамо, личи го, мамо, цункай го, мамо, гушкай го, на, гушай го. Виж как плаче, чуй, мяу. Беше много добре. Мамо, просто аз не мога повече. Че виж какво... Отиваме, че май научи да нещо да ми се вътре. Сега, само ще се посмяла.